Mas que ideia. Holy fuck! Вы не знаете, что я возможно не вкрутил? Между другото, знаешь, какво установих? Че по някаква причина абсолютно всичките ми геймбар клипове просто са изчезнали. Нямам никаква идея защо. Не, това за първ път ми се случва, сериозно. И често казвам, не знам дали от геймбар или просто защото харддиска ми заминава, понеже не мога да намеря нищо в интернет за това. PUBG ли да? Давай. Оу, шит. Оу, защо не му бия никакъв демидж? Може би защото го бия с шибан сребърен меч. И окей, че така разбирам защо на това, на чудовища стомайния меч не им бий демидж, обаче съм сигурен, че човек го удари с сребро, доста ще го заболи. Смисъл би... Ами, да, ясно, че среброто е по-меко от стоманата, ама не е чак толкова меко, че да не можеш да порежеш човек. Именно. Така че не ми се струва ми се леко малумно това, че сребърните мечове не бият никакъв демидж на хора. Най сега предполагам има лойка от геймплей перспектив. Окей, хвана. Окей, това.